Казвам ви направо, че следващият ми гост не се страхува да направи това, за което всички тайничко си мечтаем, да зарежем всичко и да тръгнем по света. Защото той бил пианист, будистки монах. И цял живот скита по света в търсене на щастието. Неговите романи се четат в много страни извън България. Представям ви Николай Грозни. Добре си дошъл. Ам се, благодаря, че се ме покани. Казвай сега, колко пъти събираш багажа и тръгваш на някъде в последните години? По мое изчисление 35 пъти. 35 пъти? Да. От 18 годишна възраст с целия си багаж съм се местил 35 пъти. Добре, 40 пъти си си местил багаж, за да се местиш. Разкажи ми за първото ти заминаване от България. Ти си музикант и те приемат в Бъркли. Изключително реномиран университет в Щатите. Отидох с всички надежди, които имах, да уча джаз в Бъркли. И до някъде надеждите ми бяха оправдани. Бъркли беше наистина много диво място по това време. Диво място? Абсолютно. Тази снимка от кога? От началото на представа ти там? Съвсем в началото, да. Това е Бъркли. Беше много диво. Тогава Америка беше друга Америка, не толкова полицейска, колкото е сега, и неополитанска в някакъв смисъл в момента. Преди 90-те години още се усеща някакъв, още от дъха на хипи поколението. Факта, че примерно в стаите, където се упражняваха музикантите, често преподаватели с ученици заедно пушат марихуана, импровизират и така нататък. Тогава нямаше още детектори за дим, примерно. Нямаше видеонаблюдение. Беше някакси по-разпуснато. Но в смисъл идеята да получиш някакво образование в музикалната сфера, нали? Може би ако си класически музикант е едно, но за хора, които учат композиция, джазова композиция, как да импровизират, академичната среда не е място, където могат да се развиват и където могат да озреят. Нали? В България аз бях изключен от музикалното училище и си тръгнах с доста голяма горчивина към въобще към тукшната среда, към тази тенденция винаги да се наказват талантливите и да се помага на посредствените. Това е... Има го навсякъде, предполагам, но тук е като някакъв национален спорт. Така че с доста голяма горчивина си тръгнах. В Америка, естествено, се сблъсках с други проблеми, които пък те си имат. Това консуматорско общество, което всъщност дойде в България, но тогава за мен още беше непознато. Консуматорско общество, да гледаш само материалното, да гониш парите. Да, това е едно паразитиращо съществуване, в което ти всъщност не даваш много от себе си, освен това, което е необходимо, за да печелиш пари, за да си купиш неща. Нали? Това е консуматорското съществуване. И какво реши да зарежеш? Абсолютно. Искам да ти кажа нещо. С всичко това, което казваш до тук, съм абсолютно съгласен. Но ти решаваш да зарежеш всичко и монах в Индия. Ето те. Абсолютно. Мисля, че ако бях сега се върнал назад, бих направил абсолютно същото. Кажи ми, как се става будистки монах? Да станеш монах е много просто. Отиваш при някой възрастен монах и има такъв ритуал, в който приемаш ново име, новите дрехи, променяш външността си, т.е. като се подстригваш главата. Твоето име какво беше? И Лоджо Чосан. Как? Лоджо Чосан. Какво това означава? Това е на тибетски. Лоджо означава мъдрост, а Чосан означава блага дарма. Дарма е санскритската дарма за нещо, което се държи или се задържа като съдържание. Т.е. това са ученията, това е мъдростта и така нататък. Ясно. Добре. И започва твоя живот като монах. Колко време продължава той? 5 години. 5 години ти си в манастира по този начин. Как минаваше денят ти?
Ами, това си е университет. Аз, примерно, винаги съм имал проблеми с ставане сутрин, но там нямаше как. Дебатите започват някъде към 7-8 часа. Какви дебати? Дебатира се реалността, когнитивността, видовете съзнания. Чакай, и така нататък. Пет години ти си монах в Индия, но си тръгваш и оттам. Има нещо, което не ти харесва и там. Може ли да обясниш накратко какво? То има нещо, което ми харесва изобщо на планетата, така че е съвсем нормално не човек да си тръгва от всякъде. Ами нещата общо взето са гнили навсякъде. Това не е някаква голяма мъдрост. Това е клише, за съжаление, но е факт. В Индия аз получих много, но същевременно дадох доста много от себе си. Част от здравето си, естествено, с болестите, дизентерия, малария, хранителни натрявания. Изкара всичко това? Да, такива бяха условията. Ама чакай, маларията е болест, която е директна опасност за живота ти. Как се изкарва такова нещо? Еми, или изкарваш, или не изкарваш. Еми, има много малария. Имаше ли колебания при теб? Или изкарваш, или не изкарваш? Естествено, че има. Аз съм го описал това нещо в крака на костенурка. Да. Но, това си е част от, за съжаление, това е част от цялата реалност на Индия. Това е една в голямата си част доста бедна страна, с много проблеми. Нещо, което те е разочарало най-много в този живот. Всъщност това са може би най-щастливите ми години, така че да кажа, че ме е разочаровал самия живот на монах, не мога по никакъв начин да кажа. Имах прекрасни приятели, в лицето примерно на този герой цар от крака на Костенурка, един сърбин, който също беше станал монах и след това живяхме заедно. Той имаше големи проблеми с индийските власти и така, да беше много весело. Всъщност, естествено, моите проблеми дойдоха от самите хора по манастирите, тези тибетци, които се държат така сега, че притежават истината, от една догматичност и естествено от такива корумпирани човешки взаимоотношения, отново кариеризъм, нещата, които всъщност бягах от Америка. Чакай, кариеризъм сред монасите? Естествено. Това си кариера. Отиваш и правиш кариера на духовник, всъщност. И за да можеш да направиш кариера на духовник, трябва или да имаш връзки, или по някакъв начин да смачкаш всички около себе си. Това е, за съжаление, това е света. Така че няма нищо позитивно от тази гледна точка. В смисъл, има знание, което може да се вземе, което не е тяхно, то не е на тибетците. Те са го запазили, но като структура, като система, тяхното общество е една теократична диктатура, общо взето. И в това няма нищо красиво. Да те питам нещо друго. Добре. Тръгва си от Индия и отиваш в Америка обратно. Нали правилно следвам хронологията? Да. Имаш две жени, два пъти се жениш. Да. Имаш две деца. Mm-hmm. Те там ли са? И двете жени ли са американки? Не, всъщност едната е българка и дъщеря ми по-голямата живее в Канедикът. Малката живее в Нью-Йорк и нейната майка е американка. Която също е писателка. Да. А твоите родители са двама много известни български лекари. Това са професор Груздински, нали така? Не бъркам, а майка ти преподава в медицинска академия, в стоматологичния. Да. Факултет. Да. Професори. Лекарско семейство. Те как приеха тези твои метарства и света, да ти го кажа? Не знам, не мога да си помисля сега като баща, вече виждам какво е от другата страна, така че не мога да си помисля какво е детето ти да каже. Аз изрязвам обучението, и кариерата си, примерно, на музикант или каквото детето е правило до тогава и отивам в Индия, да ставам монах или монахиня. Ти как ако ми това, го каза това нещо? Ако това дъщеря ми го направи в момента, ще ми е едната от дъщерите ми, която идея, ще ми е много трудно да си представя
положителен изход от цялата тази ситуация. Но същевременно, като знам аз през какво съм минал и че в крайна сметка това, аз нямаше да съм този човек, ако не бях направил всичките тези неща, разбирам, че може би човек трябва да следва мечтите си, независимо колко луди са те. Пък ние родителите сме винаги да седим и да се притесняваме какво ще стане. Добре, дай да покажем книгата. Беше ми изключително приятно. Това е новия роман. Да, той се казва Клаустрофобии. Малко е... Ето тук. А къде му е заглавието? Ето го тук. А, да. Върху един асансьор. Клаустрофобии. Да. Показвам го на камерата. Ами, пожелавам ти да продължаваш да следваш мечтите си. Благодаря. И да бъдеш такъв какъвто си. Опитвам се. Беше ми изключително приятно. Дами и господа, видяхте една много интересна личност, пътешественик, който не го свърта много-много на едно място. Това 120 минути. Ще се видим след малко. Благодаря ти. Благодаря ти. Много драго.